шампионът на България, Лудогорец Разград, отлетя от Варна за Северна Ирландия, където ще срещне местните им Crusaders в матч реванш от квалификациите за Шампионска лига. Първият двубой в Разград, Лудогорец, бе повече от категоричен, като наниза 7 безответни гола. Бразилският наставник на Орлите, Пауло Алтуори, заяви преди излитането на отбора, че иска победа и във втория матч, въпреки убедителния резултат в България.